хора! Здравейте, Белки! Аз съм Панайот и днес снимам на Майнкрафт. Ще ви покажа някои неща, които научих в YouTube и може още да гледаме. Искам да харесате, който гледа клип, ще ме се абонира много, да се абонират всички, да знака прод за мен, за всички, които играят Майнкрафт. Сега, вижте само, мога да ви покажа как се прави. Това е една тиква. Сега вижте. Хвърляш работи, хвърляш. Заселя в момента. Ето и сега пускам това. Скасаме, чакай малко. Това е банята. Само мога да ви покажа как се прави още две неща, само съм научил, иначе повече не мога да знае, че не съм научил повече неща. Не мога. Мама не банка, кой сте в банка. Сега първо вземаме един стак камен тук има. Аз съм накречен, не знам кой знам поставя. След това бутало, не лепкаво, бутало чисто, редстон, разпределител, ръчка, червен. Сега ни трябва това, ръчко ми трябва, допълнително ще го кажа. Така, оп, съжалявам да отдават въпрос, така не е това леко, да. Сега е така, сега 2, 3, 4, 5, 6, 7. Такова ще се рява. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така, 1, 2, 6, 7.
се. Така. Сега... О, само да кажа... Аз моята фирма правя на 2 етажа, но може да направите на 10, 20, 40, 50. Но да кажа, че максималният брой купчина височина в Майнкрафт е 256. Така че... няма как да го направите нищо по-високо. Здравей се! Извините, просто отклоних един разговор и малко се поедосънах, но съжалявам. Се извиняй, сега снимам едно клипче тук, ама да не мисля, че го качвам. Снимам клипче такова, за YouTube, ма аз няма го качвам, аз само си ги снимам и така, не знаеш. На коя игра снимаш? Майнкрафт. Така. Опа. Аз тук снимам, сега искам да пълна да правим клипчета, пък дали се получат диагностики. Аз се оправям, ще излизам малко, че после ще отиваме на дела. Днеска имаше гадни псовни с Пламен, изобщо няма че говори, защото доста гадни са псовничи. Тъй ли що? Скарахме се за едно Пак нещо. се скарах. Не, направи едно нещо, което не трябваше да прави, много ме ядоса и удях. Що не става де? Аз сега стига, готово. Бонка, Да. между другото, ония ден бях на морската и ходих на Ферарите на Хипи от една игра, спечелих часовник, кожен притежател и карти на Хипи. О, стига де, тук се им замръзва, аз знам защо, защото съм в леден байум, не ми дава по-добър. Сега само ми замръзва. И да знаеш всичко, което сме говорили, всичко се е записано. Така да. Ага, всичко се записва. О, голяма рата, бе, кой не пука, нали? Ще пробвам нещо тук. Де! Сега пък го направих едно квадратче по-малко. Преди малко едно по-голямо, сега едно по-малко.